Четвъртък вечер съквартирантите научиха коя е поредната кауза, която ще защитават. До следващата седмица те ще събират пари за превенция на хепатита. Според статистиката, всеки 12 човек в България страда от тежките му разновидности, често без дори да подозира. Двама от тях, Тодор и Ани, гостуваха на ВИП съквартирантите, за да разкажат своите истории. От 10 години водя борба с това заболя. 10. От 10, бати, верно ли? Да. Това е много сериозно. Една година е лечението. Значи аз съм минал 2 неуспешни курса на лечение, в момента съм на 3. А защо не е успешен? Ами, защото... Вирусът е много коварен. За съжаление, много малък процент от хората, които успяваме въобще, които имат късмет да започнат лечение, защото в България много малко хора успяват да се преборят с цялата система, да имат търпението да стигнат до там. И от тия хора, особено с хепатит Б, много малко от тях успяват да бъдат излекувани. И сега Тодор му е един от последните шансове с така по-нови лекарства. Той вече е почти на края на терапията и въпреки това последното изследване отново вируса беше вътре. Толкова е лош и коварен този вирус, значи той буквално хем се разпространява като вируса на ХИВ, хем причинява не по-малки увреждания. И докато за ХИВ вече имаме лекарства, които потискат вируса и човек може да живее много дълги години без пряко това да се отразява върху живота му, хепатитните вируси, за съжаление, увреждат черния дроб, а човек не може да живее без черен дроб. Това е като сърце. Всъщност 75% от случаите на рак на черния дроб се причиняват от хепатит Б. Да. Добре, Станимира, ние работим всъщност за тестове, за превенция някаква. Да ги намерим на време тия хора, защото те не знаят, че са заразени. Добре, самото лечение, като е толкова скъпо, поема ли се от здравната каса? Кой им дава пари на тези хора да се лекуват? Ами ето Ани... 200 души България на година. Аз не съм чрез приятели. Това е много скъпо лечение. Защо здравната каса не отпуска ли пари за лечение? Ами, преди 2 години бяха затворили всички програми и не приемаха изобщо документи, нали, което ме озадачаваше, защото имат проектобюджети, които планират колко пари ще им трябват за лечение на пациенти. В един момент обаче се получава, че те не знаят колко пациенти ще дойдат, защото не приемат документи. Дори нито ги изследват, нито се правят някакви скринингови програми, така че да се издирват тези болни. Всъщност болните постъпват в болница, когато положението вече е цироза, рак и така нататък. И когато вече не може да се приложи лечение. Здравната каса в момента определя таван на лечението. Което значи този момент тия хора заради държавна здравна каса нямат възможност, никакъв шанс да се лекуват по най-съвременния, най-нормалния... Напротив, България се използва най-съвременния начин. Не, аз от тогава къде е проблема? Ето сега ти казвам. Здравната каса казва, за тази година аз имам толкова пари за хепатит. И какво става? Още март месец ние сме почнали да лекуваме пациентите, още март месец им свършват парите. И те спират да лекуват. И какво става? Който успял да се включи до март, включил се. Ако някой сме го намерили април, край. Здравната каса казва. То човек го казва, не е... Добре, здравната каса казва. Може ли с тебе да поговорим? Да. Кой е виновен за това според тебе? Това са хора, то не е абстрактно понятие. Капитализма. Хора го решават. Добре, айде, извинявам се, аз не искам повече да говоря. Прав си. Тодор, като трябваше да почне да се лекува, нямаше лечение. И Тошко си заложи апартамента и почна да си заплаща сам лечението. И понеже те се събраха с още 3 други пациенти и заведоха първия колективен пациентски иск срещу здравната каса в историята на България. И като се вдигна шум по медиите, да видите как изведнъж през месец септември, специално за Тодор, се намери от някъде лечение. Само за Тодор обаче. Не за другите пациенти, само за Тодор, защото той беше тръгнал да съди здравната каса. Не приемаха документи в момента, в който казах, че ще ги съдят. Те ми казаха, ние ще ви включим в програмата, за да не можете да ми съдите. И на 9-я месец, от който аз си плащах сама, ми се обадиха да ми кажат, че съм включена в програмата. И всъщност... Не може да ги съдиш. Да, вече да съм чакала. Как мога да чакаш, като знаеш, че от това ти зависи живота? Отговора на госпожата, която тогава отговаряше за програмата, беше... Така ли много се държат, бе? Как ли ви е срам, бе? Аз си казах, аз викам, добре, колко ще чакаме? Година, 2, 5, докато умреме? И тя, няма да умрете толкова бързо. Как могат такива наглеци, бе? Аз се викам, добре, ако съм ви дъщеря, така ли ще ми отговорите? Ужас. Това не е човешко, бе. Как може? Това е значи казвам ти в тази България. Това отношение винаги най-много ме е дразно.
Ами, да. Едно, те са застраховани, на тях никой няма да им се случи и така говорят и те режат. Семейство, който отидат на тия места, те така решават, че отговарят, са смъртни. Но все пак аз съм имал възможност от някъде да ги намерят средства. А има хиляди хора в тази държава, които нямат възможност да ги намерят тези средства. Заложиш апартамент да се лекуваш. За нещо, което ти се полага. Да, за нещо, което се полага, да. Кой е виновен, че хора не се контролират редовно? Дали според тебе някакъв закон, защото сте влезли в Европейски съюз? Поредният сблъсък с непривитливата действителност обаче явно не понесе на всички. Аз лягам, не мога да издържа едно и също нещо, като започна едно и също, едни и същи. Защото това не би трябвало да е така. Нищо повече съществено. Естествено. Ама не, защото той Саша взе да преговаря едно и също. Ти го знаеш, че той е такъв, Саша, ма въпросът е, че те могат да ги изкарат, когато свърши и почне да се налива от пусто празно. Видяхме нещата, поговорихме си, казахме важните неща. От тук те се чудят сега какво да правят, какво да ни кажат. Ние почваме глупости да говориме и едни същи неща. Вижте как всяка седмица, да не споменавам имена, всеки приема някоя кауза лична, като лична. Миналата кауза беше лична за някой друг. Сега тази Тошко няколко пъти повтори, че я приема лично. Не само заради името, а и заради това. Аз се чудя как ще съберем пари за тая. Сега, дами и господа, дава ми се да знам, някъде отгоре ми идва, че в студиото ще влезе един човек, за когото бъдещето е минало. Защото тя вижда в бъдещето и знае какво ще ни се случи на всички нас. Жената, която от много време говори за звездите, а отскоро живее с тях. Личната гадателка на Берлускони и Биг Брадър Теодора Стефанова. Ти това не си го правила? Ма ти не си живяла тогава? Да не дача да ми каже, сега те целувам, сега те правя така, пък аз такова, сега па едико. Естествено! Мале, колко смешно. Това и аз съм го правила.